имаш половин час да разкараш палатките си от тук. Аркадашлар. Бъкма да назва. Айл. Да се реси джакта. Еги ми ще ми се карати шортлера. Как е то? Турско хипарче. Булаги би ги ишло син. Куш бери хариф. You must go. You must go. No fire on the beach. Не фоби, кърдаши. Урашман бе нимле. Хади. Биле, биле. Давай, пали. Стол няма се оправя. Зайбе.